Last minute. Имам. И къде е, брат? Ей го! Падна. Падна? Тука, брат, виж, до мене, до мене, до мене! Как не можа, бе? На 12 съм го оставил. Голямо гейчето си. Ей, от тук долу. Мисля, че е още един. Не, той то си падна на земята, значи. Извич картата или аз да я взема? Йо. Тръгвай, аз ще настигна. Тръгвай, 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 тръгвай към зоната. Къде, къде? Към зоната тръгвай. Ем с колата освен. Тя колата няма горило. А как ще ме настигнеш? Състои, бе. Аз надевам нинджа... Ей, ножките. Виж съм до тебе. Оф, прибих се. Просто взявах от пътя. Бе, вземи на тези такова оръжие, брат, скаш ли? Не можеш да. Ето има, брат. Аре. Качай се. Боснах съм. Боснах съм. Как ще боснах? Е, така, боснах съм. Стига, какво направим? Боснах съм. Ма в хуан ли си? Чай, брат, че си правя еко скъй, не гледах пъце. Брат, ти обаче много дрифти. Виж малко, отка се цепят. Виж какво прави, ламбото. Къса са. А? Къса са. А, не бе, гигата не можеш да е, брат. Ги. Дай да го сменим обаче, че няма много горил. Обърнахме са малко. А, не бе. Вставанихме ламбото. Бе, кой ти беше и сякър, изчезна. А, ето го е. Ох, боже. Не знам, ма се сетих с хъзва да откъд са бях ти боснали, по-ска дойдохте у нас. Брат, остей, че днеска таван ти го урех на тедо. Абсурд. Аз не ме опогарвам. Разправяхме за кой как карал фюжена брат. Взимай брат сопата. Кой как карал фюжена брат надолу по баерите със 140 и аз викам... Ми казва да тудит ма босна. Брат, аз излязах от къщи по чехли. Ах ти педерашто, майка му шиба. С чехли ли беше като боснах? Да бе брат! Майко, то стъкла макла по краката. О, Васко. Брат, какъв 303 горе, демидж горе, му набих? Горе, снайпер. 303 демидж му набих на този педерас. На кой? Този дето го съборех долу. Ама дай, ама горе има един. Дет. Съпрой с снайпер. Пил го.
Мале, брат, направо ги късаме. Васко, виж кой има за тебе тук. Чай малко, че... О, бягай, бягай, Васко! Що да бягам? Що да бягам? Брат, направо, направо ма скъсаха. Кой, бе? Абе, брат, ни видя ли там, че ма нападнаха? Не, не, бягал там, Васко! Ми, брат... Има такова. Имат high ground, не дей, не дей, не дей да скачаш оттам, не дей. Ето ги. О, брат. Еми... Обърни ламбото, чакай. Качай се, качай се, брат. Васко. Бързо, брат, бързо съм на малко кръв. Бързо, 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 бързо. Имаш ли аптека? Имам пица. Ето ги педеращата. Майка ви ще иба. Чай се хилвам. Ще ги бием ли? Ето ги. Чест, чекам, не видях къде съм, ако... Ето ги, там са. О, аз съм на малко кръв, дай по-добре да не ги бие. Качи на този склад. Рокъм бях да са хелна. Ти не видя ли как ме източаха набързо, аз едва се отървах. Леш. О, чай, взема ти уръжи. Бързо, брат, бързо, бързо, тука са! Мря да го източа. Трябва да са хилна, стой тука за малко. То и аз. Пак то не аз син. А, има го, а? Дай да заминам. Шупи барерата, шупи барерата. Брат, заседнах и не мога да мина. Вахта пъта барера, брат. Той тук влака. Ти май нямаш смисъл. Не, викам за фона. Цепят са горе на острова, принципи. Нямам оръжие. Нямаш снайпер ли? Не. Що ли си? Ем, брат, защото имам само туи-туи и това.
Брат, виж тук има нинджакота. Ако искаш вместо сопата. Хубаво ли са? Ми то съща ралта принцип. Мене лично повече ма кефят. Като движение. Трахвам в стои в кръга. Виж какъв трик има, плюс може да го нанесиш и три пъти докато си във въздуха, да отидеш много нависоко, виж? Смана го, нали? Нещо. Ма ми е изхабена ма енергията. Да, бе, виж, то ти зарежда три енергии имаш. Да, аз имах две. Брат, дай да скочим в портала бързо, да ги видим всички ти къде са, да си направим някакъв план. Скачай. Ей, тук има един баско. Двама. Еми, как ще ги атакуваме? Аз с едната страна, ти от другата. Ние, лапи мене. О, долу. Убил го единия, убил го! О, съборима другия. Къде? Обаче си го свали. Под моста. Тука. Убил го баско, моля се. Убил ги. Браво. Слизам долу да ма дигнеш. Брат, има някой. Батка, колко работи има. Бегай, Васко! То да бягам, бе, брат. Не сложиха ли куфар там? Сложиха, аз го щупих. Брат, трябва да отим някъде са хелна. Качай се бързо! Вземи куфара и се качай. Не мога. Бързо, Васко! Тръгвай. Е, там имаш един точно зад тебе. Трябва момента да ги щупните си. Ето ги! Къде е? Горе. Брат, не го ли видя? Горе е, брат, със снайпер. Точно, тук до нас беше, бе. Добре, ама горе има още един със снайпер. И зад нас също. Аз се качвам горе. Идвай. Трябва да е тук някъде. Брат, золото, бягай! Не са два обола, брат. Един по един са. Още по-добре. И в момента са бият. Ей, там са. Единия оби другия. Да, давай сега, брат, две на едно сме. Брат, ако не го вземем сега, направо не знам. Ами, брат, не е невъзможно. Ето го, брат, на дървото, на дървото. Криса, не съм до тебе. С Криса, моля те. На дървото е. Брат, ще те уби. И ще сме едно. Няма да му уби. Ще щупя дървото. Набих му много демидж. Аре, бате!